Сега към друго безобразие на морето. Пореден случай на паркиран автомобил на пясъчна ивица край морето. Историята се случва ден преди July Morning на един от най-красивите плажове в Европа. Говоря за Болата край Калиакра. Наши зрители са заснели как мъж с лек автомобил спира до водата. Ето ги кадрите. Спира до водата, слуша музика. Подаден е сигнал до МВР, но по наша информация наказани няма. Проверката ни показа също, че на Болата цари хаос и ден след този случай е било пълно с автомобили на плажа. За тази история, която се повтаря всяко лято на това красиво място, част от защитена зона. Всичко това, което разказвам сега, всъщност ни е дежавю, защото всяко лято сме там, всяка година има паркирани автомобили и хората сякаш не се плашат нито от проверките, нито от глобите, които би трябвало да са солидни. Репортажа на Мартин Георгиев сега. Ето тези кадри са заснети в петък след обед на плаж Болата. Ето това е място, където е изправил автомобила в петък вечерта, по всяка вероятност, за да посрещне July Morning на Болата, на първа линия на пясъка. Кадрите и снимката прави Момчил Русев, който е на почивка. Освен да снима, мъжът подава и сигнал до МВР. Те съответно ми съобщиха, че евентуално не е бил информиран, т.е. че това е такава местност, но дори и да не е така, вие знаете, че на плажовете е забранено да се паркира в пясъчната зона. Не мисля, че някой го губи. Те и по телефона не бяха много заинтересовани, записаха регистрационният номер и мисля, че до там приключи всичко. Отиваме ден след случая на Болата и виждаме тази клетка. Коли, палатки, кемпери, каравани има навсякъде. Дори и на кея за лодки. Значи днес ми направиха забележка рибарите, че тази буна се ползва само за лодки. И ние няма проблеми, ние се махаме, ние спираме само за през деня. Ние не знаеме. Ако знаеме, ако има дъбелка, че не може да се паркирва и престоя, кой ще паркира? Много ясно. Тук е пълно безхабере, просто плажа е хубав, уникален е, уникално място. Много хубаво, спокойно, приятно местенце, но просто тук от община и от едно от друго трябва да вземат някакви мерки, да си има някакъв знак. Показваме снимката и видеото на паркирания върху пясък автомобил на останалите плажуващи. Хулиганско, варварско, нарушаване на пясъка, деформация, отвратително е. Някои хора просто си позволяват, понеже са за първи път на Болата и не знаят, че нали не може да се спре. Тук бихте ли спрели, дори да не знаете, че е забранено? Не, на плажа нямам работа. Какво да правя тук? Попитахме официално МВР дали полицаи от районното в Каварна са проверили случая и има ли наказан. Все още отговор няма. Започваме поредна проверка, кой отговаря за плаж Болата. Оказва се, че отскоро мястото няма статут на резерват. Стопанисва лого Министерството на околната среда и водите, обясниха от община Каварна. Защитената местност е изключително държавна собственост и е под режим охрана и поддържане на РИОСВ. Така че не е в правомощието на общината някой да извършва глоби. В защитената местност са забранени изобщо всякакви дейности, които противоречат на изискванията за опазване на конкретните обекти, които са предмет на защита. От Екоминистерството още нямат отговор на поставения отново въпрос за тяхната отговорност. Министерството на регионалното развитие се ангажираха да направят проверка. В писмото от МРРБ пише: плаж Болата е бил със статут на изключителна държавна собственост в управление на министъра на околната среда и водите. Сега е изключен от резервата. Това е плаж, който следва да бъде в управление на министъра на туризма. Има и съоръжения, които следва да бъдат в управление на областния управител или на общината. Сега е започната процедура по отнемане на правото на управление върху имотите и предоставянето им на съответното ведомство или община, съобразно предназначението им. Процедурата е в процес на проучване и доукомплектоване и към настоящия момент не е приключена. На мнение, че плажа трябва да се предостави на друго министерство, е и кмета на Каварна. Според мен решението е тази плажна ивица да бъде отредена реално като плаж, да се предостави на Министерство на туризма и да се намери начин да се обособи един паркинг и да се приключи с тая сага. Така оказва се, че отговорността за плаж Болата е колективна, както и безотговорността на тези, които спират по пясъка на плажа. За Здравей България! От плаж Болата. Мартин Георгиев.
Още веднъж, извън резервата, но все така защитена местност, така че място за гуми там няма. Подавайте сигнали, ако станете свидетели на нарушение. Реклама сега.